Вече 30 години ДКЦ Вита се грижи за вашето здраве, а днес сме още по-близо до вас. Вита е сред водещите диагностично-консултативни центрове в София, защото работим за вас с професионализъм и внимание към всеки детайл. Тук обединяваме опита на доказани специалисти с достиженията на модерната медицина и лично отношение. Прегледи, диагностика, лаборатории – всичко на едно място за ваше удобство. С нас не започвате от начало. Ние познаваме вашите нужди, проследяваме състоянието ви и сме тук, когато имате нужда. Всички кабинети работят с предварително записване, без излишно чакане. На ваше разположение са лекари в над 30 специалности, както и модерно оборудвани лаборатории, които предлагат широк спектър от изследвания с бързи и точни резултати. Ранната диагностика е предпоставка за успешно лечение. Затова предлагаме профилактични пакети с отстъпка – ефективни, достъпни и навременни. Очакваме ви на 2 локации – Център, улица Драговица номер 9 и булевард Филип Кутев 10. Знаем, че доверието не се купува. То се печели с времето.